Защо ние, метарите, сме си най-големите хейтъри? Преди малко станах, така че затова изглеждам толкова ужасно. Но все пак трябва да говоря за тази тема. Вчера на стрима, нали, който в принцип правя, нали, дейли вече, нали, няколко дена, почти седмица, нали, над седмица, говорихме с Иван Загаров точно за тази тема. Как може, например, хората, нали, които не ни харесват музиката, са по-малко, отколкото ние, нали, по-малко са хейтерите, които не ни харесват музиката, отколкото са хейтерите, които харесват музиката. Мисля, разбирате ли го това? Как може ние хейтерите да сме си... Как може ние металите да сме с най-големите хейтери? Колко пъти сте чули тази фраза? Ай, брат, тази банда много лека е. Брат, те промениха звука си, а майка им дай. Ай, брат, как може да слушаш това? Това не е истински метал, е. Ама, брат, тото има пеене, бе. Как забола той метал, е? Колко пъти сте ги чули тези просташки фрази? Смисъл, как може да сме такива идиоти, бе, човек? Смисъл, извинявам се, аз сега нося тениска на Линкин Парк. И ако случайно, например, отидем на концерт, поне един човек, ако няма, например, да ми го каже в лицето, ще си го помисли: ай, брат, той носи Линкин Парк тениска. Да го питам ли за 3 песни на Линкин Парк? Защото има силно с такива хора, които, например, носят тениска, да кажем, на Металика, на Manowar, на Iron Maiden, на Megadeth, да кажем, нали, там по-старичките банди. Да, старички са, приемете ги. И, например, изведнъж, нали, ми имат: кажи 3 песни на Металика, или кажи 3 песни, или коя си банда. Защо ти пука? Кой си ти? Ти Моисей ли си, че да ме питаш такива въпроси? Не разбирам. По принцип, това сме го говорили, нали, с Иван, и той, нали, даде доста добър поинт, че ние метарите сме доста ни при сърце метала, по принцип, нали. Доста сме отдалени в него, нали, от него, защото, нали, като се замислиш, да кажем, колко хора от, нали, публиката, които, например, слушат нещо различно, да кажем, ако не е метал, да кажем, ще бъде поп. Колко от хората всъщност са слушали цял албум, да кажем, на Кейти Пери, на Тейлър Свифт, на, нали, цял албум, не, например, хитовете. Албумът, например, или рап феновете. Колко от хората, например, са слушали целият, например, албум, да кажем, нали, всичките албуми, да кажем, или някои от албумите на Абсурд, на Ицо Хазарта, на Секта, на... Нали, това Ицо Хазарта е част от Абсурдено, нали, на смисъл на кого, ако не знам кой има, нали, албум. Или, например, на чалга култура, защото, нали, това сме го чули, нали, чалгата е толкова зле. Смисъл, не мисля, че чалгата ни е проблем, но, да кажем, например, чалгарите. Колко от вас сте слушали, например, цял албум, да кажем, на Тони Сторар, цял албум на Азис? Ние сме тези хора, които, например, носят тениски, нали, на групи. Ние сме хората, които, например, в повече случаи искаме, нали, да се занимаваме с това, нали, някой от нас. Китара ли ще бъде, бас ли ще бъде? Ай, за баса не съм сигурен. Вокали ли ще бъдат, барабани ли ще бъдат? Нали, колко от хората, например, които, да кажем, слушат чалга, си казват: знаеш кога аз мога да направя това? Хората, които, например, слушат, да кажем, рап. Колко от тях, например, ще кажат: брат, знаеш какво, аз ще се опитам да направя това. Може би са повече от чалга пичовете, но със сигурност, нали, не са по-малко, например, от нас. Замислете се, нали, това, че правим, нали, музика, не означава, че повече случаи е хубава. Но, например, да кажем, колко пъти сте чули фразата: брат, те промениха звука си, значи се продадоха. Моля? Вие, ако случайно наистина мислите така, моля ви, отидете на някакъв психолог, на църква или някъде да получите помощта, която ви трябва. Не разбирате ли едно? Ако, да кажем, една група си промени звука, което се е случвало често, те предават феновете си, като променят звука, който, например, феновете са харесвали през цялото време. Това не е ли по-голям риск от една страна, като се замислиш? Или, нали, не, то, щом си продават, нали, щом си променят звука, значи си продават, нали, душата за дявола, нали, така е. Не разбирам къде е и каква е идеята на това. Ако 3 албума си правил, да кажем, траш, да кажем, нали, за Металика, нали, или чайте да засетя за група Линкин Парк, да кажем за Линкин Парк, защото съм по-запознат. Линкин Парк, 2 албума подред правиха, нали, но метал. Нали, но метал не е метал. Но метал правиха 2 албума подред. Третия албум беше експериментален. След това мисля, че дойде A Thousand Suns, който беше по-експериментален също.
След това Living Things, който, например, взе нали, no metal частта и сложи, например, електронно звучение. След това The Hunting Party, което нали, беше такъв вече малко по-тежък, нали, хард рок, не беше метал, хард рок беше. И One More Night, който беше изцяло поп албум, ако трябва да бъдем честни. Нямаше нали, толкова тежки песни. Но, какво стана нали, с феновете на Linkin Park? Замислете се. Те поудяха, нали, аз не съм бил тогава, но доколкото съм чел нали, в форуми, навсякъде, те са поудели, когато One More Night е излязъл, защото той е бил поп албум с хора, които са от поп културата. Имало е певици и певци, които са били от поп музиката. Те си продадоха душата и предадоха феновете си. Еволюираха. Това прави музиката. Еволюира. Трябва артистът да еволюира, за да стане... Не може да правиш едно и също. Искате да ви кажа коя банда според мен селаутва супер новото. Или нали е селаутвала. И това ще донесе доста хейт. По мое име. AC/DC. Ако случайно не ми кажете, че AC/DC прави един и същи албум, една и съща песен, моля ви, отидете да си на помощ. Или, например, ако имате такова мнение, добре, няма проблем. Това не означава, че е правилно. Звучението е едно и също, наистина. И те го правят, според мен, защото са намерили формулата. И нали, феновете това харесват. Какво по-хубаво от това? Нали, аз не кейтвам това. Но нека си признаем, ако променят звука си изцяло, колко хора всъщност ще ги слушат, да кажем? Да, нали, не много, наистина. Аз не казвам нито една група, че е лоша. Казвам, че феновете са идиоти. В смисъл, ако нали, феновете на метал понякога сме пълни идиоти. Наистина сме пълни идиоти. Не можем да разберем, че ако трябва, например, ако искате тази банда, нали, която харесате да съществува, трябва да ги оставите да еволюира. Да, може да не ви хареса финалния продукт, но това е ваше мнение. Можете да имате това мнение. Но това не означава, че бандата съква вече, нали, че са променили звука си. Пробват нещо ново. Ако не стане, не стане. Ако стане, перфе, имаме нали, нов звук, имаме нови албуми. Нали. И не искате ли, например, да кажем, някои хора викат, ама те се лаутват, за да имат повече фенове. Това не е ли по-добре за нас? Повече хора, които харесват нашата музика. Или не, ние искаме да сме underground нали, култура. Искаме да сме хората нали, отдръпнатите нали, на една страна. И да кажем, в музиката трябва да има повече от брейкдаун след брейкдаун след брейкдаун. Извинявам се. Аз, например, харесвам някои дедкор групи. Но не мога да понасям само брейкдауни, бе, човек. Трябва да има нещо по-интересно. Брейкдаун е хубаво до някъде. След това, брате, е едно и също. И е някакво вече скучно, нали. Много е скучно, бе, брате. Затова, например, харесвам, нали, когато променят звука си, нали. В смисъл, не го разбирам в началото. Или, например, да го слушам и е малко, нали, странно. И след това, например, след време може, нали, пак да го слушам и да ми хареса. Но не, те продават душата си и те предадоха феновете си, нали. Това исках да кажа. Обжето, нали, доста е кратичък клипа. Просто исках да се изнерва на камерата, да се изплюя два пъти и да кажа на метал феновете да спрат да хейтят метала, майка ви дай.